Здравейте хора, аз съм Дарина Killer Pros и днес ще играем на Strike Force Heroes с Златин. Злати 20 минута. Прякора. Да, гадни реклами. Оф, Да пускам да играм с игра. дай пускай. Ох, малко реших... Аз на тази игра, пусна ми, ама не ми отчиташ мишката, като цъка. Да, на предната игра не му учиташе мишката. Да. И сега И ми гръмнаха ушите. Да, Не бях да чуя нищо. направо му се взривиха слушалките. Така, сега ще играем на тази игричка. Може да не е мултиплеер, ама, нали, да е яка. Какво пречкат не е мултиплеера? Да е яка. Важното е да е яка. А пуснал ли си говора? Да, естествено. Аз първо слушалките пускам, най-важното. Так. Те казвам Злати 11. 11. Оф, на мен не ми тръгва. Оф. Аре бе. 1, 2, 3, играта започни. Стига ре. Ще рестартна. Аз почнах. Ако искаш спри на видео, спри видеото, дай на пауза и после ще продължиш. Не. Ще рестартирам, брат. О, сериозно ли? О, това са Аз по... играя и не е мултиплеер. Еми... Значи, знаеш за коя ще играем? Ред край Сайбъл. Пращам ли линк? Да. Окей. Само дето ще получи малко рейдж. И ще трябва да презаредим сайта на ново. Ето как се казва Paco Games. Ето, отгоре можете да видите. Мале. На Майнкрафт кога ще позволя да играеш? Ще видим. Аз ще звънна когато. Когато тогава. Остати кога дойде? Оня ден. Май. Не спомням. Да така че... О. Няма да говорих, защото че съм сам страниш може да има там един матч. Баскетболен и после шоу на карате и че няма да мога. О, братар, да играме на футболна. Коя? Пращам линка, бе. Мултиплеер ли? Няма е интересна. Куда играме, пращай линка. Братико. За играта футболната? Да, последния линк. Гледайте какво става, колко линкове се пращат. Гледайте само. Не бе, някакви злобари да пишем неща по 2 часа. Казва, че е 3D. Да. Яка трябва да е? Да. Футболните през слая. Да. Дер! Оп! Плей ли да натисна? Плей. Да, плей нещо там. После отбор. Чакай, чакай. Чакай, на мен не ме е тръгнало, аз мислех, че още са назад. Туруруруруп. Турупарапапарап. Говори само малко по-силно, защото можеш да не се чуваш. Добре. Чакай, ще се спиля малко. Сега чакни плей. Грол Б. Кое? Избирай си отбор. Ти кой ще бъдеш? Не знам. Първия Бразил. Ох.
Ще ми гръмнат ушите. Добре. Бам! Кой... Ай, аз съм брат. Вкарах! Гол! Ще ми гръмна ушите! Алелойо. Алело, маньоя. Брат, толкова скочи с плеска като наденица. То с моя вратар е много тъп, бе. Дай моя. Покажи ми къде да стрелям. Покажи ми къде да стрелям. Покажи ми... Къде да стрелям? Тука! Гол! Гол! Айде нашите! Алелуя! Как? Доста е скучно. Мултиплеер с приятели, ще се казва клипа. Да, голям. Да играем тази игра. 100 на 100 е яка. Не е мултиплеер, ама пак е яка. Дупа. Колко спомени имаме. Ох, ужас. Аз Ти знаеш, че аз те познавам от 5 годишен. Да, я. 4 години познай. Тя споделя какво. Брат, Айде, download Unity Web Play. Download Unity Web Player. Нямам канал. Така че се абонирайте за мен, докато аз не му направя акаунта. Пак после за него ще се абонирате. И че как? И виж какво ми излиза. Колко? Да, инсталира. Download. Дай на малко надолу. Дай малко надолу. Download. Синьото. Синьото. Да, download. Малко. Сега ще готово. Арса! Как? Аз нали го изтеглих Unity Web Player, бе? Господине, инсталирах ви го. Толкова ли сте... Пак. Какво да направя? Дера знам, чака, аз наново трябва да го свалям, брат. Завърши изтеглянето. Сега, ако ми кажеш, че пак... това е. Най-хубавата игра. Браво. Не, айде да играем Pixel Warfare. Това е. Няма да играем други игри. Противнико. Чакай аз да намеря, бе. Не крещи. Добре, младей. Тема какво прави? Не знам. Питай мен. Какво правиш? Нищо, цигара пуша. Чичи... Отварли. Да. Да, сетих се. Сетих се за това клипче. Айде, Pixel Warfare. Брат, пусни с камерката. Защо? И... Добре,
Добре, един път да ме видят хората. Не мога да я пускам докато снима. Опа. Сори, затворих ти по погрешка. Аз не мога да си пускам камерата, защото снимам. Ето го. Да бе, кажи бе. Ето го. Много е грозен, нали? Брат. Ужас. Моля? Искаш да добавя някой към разговора ни? Терминатор. Баба. Той без той се няма да стигне. Прецакан. Чай. Ще добавя Кенди да Кет. Сашо Богданов, бе. Къде си, батко? Къде си, батко? Да ти пея сладко, сладко. Кажи бе, бато. Чакай, аз не съм намерил играта, успокой се бе. Намерих една много яка игра с изтрепване на зомбита. Много яка. Стресираща. Ети линка. Dead Tiger. Оки-доки. Опа. Заглуших микрофона, сори. Гледаш ли, бате? Много яка. Ще ти са подмотка ръгащичките. Сега трепим зомбита. Трепим зомбаци. Да, руснаци. Да, руснаци. Съжалявам. Грешим. О, не, ще спра споделянето, защото много ме забива, брат. Не, брат. Искам да изненада. Тя отвори. Аре, бе, брат. Айде. Да ти песа. Стига, Салигавел. Стига. Аре, бе, включвай се. Включи се. Така. Бъгаш ли ме? Сериозно ли? Ти сериозно ли? Dead Tiger! Play. Брат, много къде Тайгър? Чек, Dead Tiger е най-игра. Шегуваш с мене. Да ти споделя ли? Гледаш ли? Гледай, брат. Това е. Това е това. Това е игра. Това ска игра. Зареди. Аре, бе. Знаеш ко? Забиваме и ще се пресподелим, защото ми лагим. Стига де. И ти ли няма да се включиш? То пак е гачи игрите и гачи нещо.
Ох, мале. Аз мисля, това е за клипа. И да, довиждане.